Здравейте! Намираме се в кухнята на проект Кадифен Залез, където да ви покажем скритите акценти, функционални акценти, които най-вероятно няма как да виждате от нашите снимки. Един от тях е лесното спъване на тази невероятно красива маса, която от 2 метра става 3 метра и съответно може да събере 10 човека. Бронзе стъклата в нашите витринки, което като допълнение на златистите елементи в интериора. Обработката на техническия камък, който дава по-ефирна визия и по-тънък плод. И един скрит шкаф, където да ситуираме кафе-машина, сокоизпачка, термокана и нещата, които ще ни са необходими за сутрешното кафенце или фрешче. Микровълнова фурна и фурна, която са в една линия за по-добра изчистена линия и съответно хладилник, а отделно имаме и фризер, за да имаме по-голям обем за съхранение.